Здравейте на всички отново, които ни гледате. Аз съм... Дизель, сега съм тук при нас. Лагваме. Пак. Поемем 360, с него ще играем Team Fortress 2. С някакви цифри. Ето, кажи нещо. Хечок. Да, ама аз съм с машини заради това. Кой с машина? Аз имам машина. Машината. Аз бъда машина. Аз съм с класик. Окей. Отнахте. Прас, на то спара се на... Ей! Ти потиш сега си взимаш кръв. Да. Аз хично отивам. Ой! Ой, кой е? Той чакали пред базата. Чаква да чакали. Чаква пред базата. Мале, да има 3 снайпери, където чакат. Но някой. Абе, стига, бе! Не можеш да си червен. Също не. Стига, бе! Абе, те имат златни очи. Като на Орел. На Орля. Ти кой си от двамата? Аз даже... не казвам точно. На мен някой път може да ми лагне и затова да не те цепна. Рой, къде изчезна? О, аз губих. Пиромана. Видяхте? Какво е? Си. Аре, аз ви стрелям! Гей, а къде? Шелеф на той чекали. Кажи му така да не чекали. Ами, като много хора чекалят. Много хора, да, защото е от теб. Гледам някой друг, ако бъда... Опа, това. Мистер Исус. Кажи му Да, аз тук... Има хетове само на пълен чардж. Класик. Така че той не е много як. Аз малко. Ти пък кога ще спреш да отиваш да си взимаш кръв? Аз съм на 69% кръв и да отивам да си взима. Видяхте. Не. Аз. Докато се върна, се телепна рехето. Пак ли? Хубавото, че има бърз разпал в този сервер. Пак те видях? Май, ако беше ти, да. Да, май си ти. Да, не видно. Аз. Даже не тръпнах хер. Ти си за машина. Тряс. За малко. Дей! Аз се стрелям! Аз мърдам. Хакер! Прото е. Ако биш хакер, ще ти лепи хита непрекъснато. Аз се стрелям! Аз съм на 125% кръв срещу. Не успех. На никой не му е лепи. Стани и с този снайпер, къде съм аз и да видим какво ще ми правиш. Накрая. Тук гледах дали можеш да влезнеш в нашия отбор и ме уби. Снайперът с най-много точки.
Така. Снайперчета. О, здрасти. Още спазва фокус. Колко кило имаш? 6. Аз 15. Ле. Ой! No дам, бе. Арела, бе. Аба, нека друг тръпът сме. Тук ще знае. Ой. С къв снайпер си? Да, машина. Затова Шегувам се. с къв си? С... Снипърс лайф. Обикновения. Снайпер. Без машина сейчас. Защото машината спава. Това беше малко смешно. Ой, тръпат ме. Солджар на тръпи. Не успях да убия. Yes. Знаете, хора, сега стане малко... Аз ще стана спойчо. Спайчак. Спайдърн. То ба, не спомнях, че това спай. Ако ще спай, аз ще троша. Да знаеш. Така да, ако си взема и джератото. Айде стани малко да. Да стана ли спай? Окей. Така, значи, че... Спай. Знам, че си ти. Аба, някой друг. Фербс. Ти какъв си? Аз съм спай, нали? Ти така каза. Къде се намираш? Не казвам. Този Фербс кога ще махне да тренира? Фебс. Да, един Фебс се казва. Фебс. Ела не да. Ела ме бе, видях това. Стига бе. Това ти ли си? Кой? Пак е този Фебс. Тук кога ще маха да тренира, бе? Ако въобще си го е служил. Този Фебс се не мога да играя в него. Ти къде си? Ти къде си? Спай. То с тренира, кога ще го маха. Мръзна ми от неговия. Бакстап. Ти ли си, или Фепс? Да, това си. Аз се тръпах. Трябва ми кръва. Мария. Убих ли този път или... Кой е този? Фебс. Убих ли те този път аз, бе? Убих ли те? Да, този път. Не разбрах сега, фукаш ли се или... Ти спайцикъл ли си? Ей, имаш ли го трейд? Моля те. Що ме преминува моят трейдъбъл, не знам. Ще ми го сложиш ли? Пак стабната и не умре. Това е.
Аз съм по-долу. Ясно ли, че аз съм по-долу? Аз съм по-долу. Този гаден Фепс. Пепс. Ах. Секунда само. Опа, стига бе. Само се изпускам микрофона. Този гаден Фепс. Още един спалиш. Мале! 4 човека след мен! Какво това е? Аз бег той е! Секунда, ще ти пратя трейд да видим дали спайцикова ми е трейдабъл. Ще помисля дали ще го трейдна. Пратих ти трейд, приеми. Кое? По кое ми го правиш? Пращам ти трейд. Добре, това е за този клип, но се го харесали, коментарите, знявайте, чао.